external list, да може да се виждат данните вътре в SharePoint. Настройката сме направили чрез SharePoint дизайнера. Ето това е крайният резултат. Но да го разгледаме по-близко. В случая тук съм си отворил нашият Web Application с SharePoint дизайнера и съм навигирал към External Content Types. В момента може да видите, че имам 3 External Content Types, които дори мога да си групирам по тип. Един за SQL база данни и още два, които са от тип WCF сервиси. Нашият External Content Type, който ни интересува, е GetHazard Index WCF Service. Да го разгледаме от по-близко. Ето в момента тук може да видите информация за него, за външната система, към която се свързва, която в нашия случай е WCF сервиса. Единственото, което трябва да се настрои в SharePoint Designer, за да се вършите към даден WCF сервис или в случай към нашия WCF сервис, е и Service Endpoint URL-ато и Service Metadata URL-ато. Единствената разлика между тези двете е, че към Metadata URL-ато се подава един параметр WSDL. Тук може да видите също така и настроени две операции. Read Item и Read List. Read Item служи за четене на информация за даден запис в целия лист, а Read List служи за извличане на информация за целия лист. Нагледно, Read List представлява извличането на информацията за този целия лист. Read Item представлява информацията за този конкретен запис чрез командата ViewItem. В нашия случай ние ще използваме Visual Studio, за да разработим по-сложното решение и да предоставим няколко трика и workaround-а, които могат да възникнат, когато разработвате решение на Visual Studio. В случая ще си създадем нов проект в Visual Studio, който ще е от тип SharePoint 2010 проект. .NET Framework трябва да е на 3.5, понеже SharePoint 2010 върви на 3.5. Ще кръстим нашия проект Azure BTC Model. Искаме OK. Сега SharePoint ще ни попита какъв да бъде типа на нашия проект. Дали да бъде Sandbox Solution или Farm Solution. Разликата между тези два солюшена е, че Farm Solution се деплойва глобално за целия SharePoint, за всички web апликейшени, които са на SharePoint. И също така може да достъпва файловата система, може да има много повече права към дадени методи на SharePoint. Т.е. може да направи много повече. Sandbox Solution е изолирана среда, в която върви кода. Този тип solution могат да се деплойват само за даден Web Application. Дори могат да се деплойват от най-обикновени потребители, стига те да имат правата. Не е нужен администратор на фермата, за да работи с такъв solution. Но Sandbox solution-ите нямат достъп до файловата система и са ограничени до някои методи вътре в SharePoint.
При нас не трябва Farm Solution, понеже самият модел, който ще описва връзката между нашия DialCF сервис и SharePoint, трябва да бъде деплойнат глобално. Натискаме Finish и SharePoint шаблона ще бъде създаден. Следващата стъпка е да си добавим нашият модел, с който ще работим. За тази цел натискаме десния бутон върху проекта Add New Item. От списъка трябва да си изберем Business Connectivity модел. Както виждате, той може да бъде само Farm Solution. Ще си го кръстим Hazard Rank BDC. Натискаме Add. Visual Studio създава за нас нашият модел. Както виждате, по подразбиране се създават readList и readItem методите, за които казахме малко по-рано. Също така се създават още няколко файла, Entity1 и Entity1 Service. Entity1 представлява нашия in-memory data object. Той служи за съхраняване на информацията, която се подава от сервиса и подаването и към SharePoint. Entity1 Service представлява цялата логика, която е заложена в нашия BDC модел, самата бизнес логика. BDC-M е нашият модел, самият модел. В есенцията си, ако го разгледаме, той е просто един XML. Ето това представлява нашият модел. Започваме преди всичко с настройка на самият solution. За тази цел виждаме, че шаблонът си е създал фичър, който служи за разпространение на файловете вътре в SharePoint. В случая ние трябва да си изберем нашият модел и да го включим в този фичър. Започваме с настройка на нашия BDCM файл. Visual Studio ни предоставя BDC Explorer, чрез който може да разгледаме по-подробно самият модел. Започваме първо с readItem. Както виждате, имаме уникален идентификатор ID и return параметър, който представлява всъщност нашият обект, който ще се описва. Да започнем с идентификатора. Как да го вземем този идентификатор? Най-лесно може да направим, като отидем към нашия датасет, за който вече говорихме. Ако отидем най-долу и натиснем Details, виждаме, че има параметри, които се подават или които се връщат съответно от сервиса. В случая това е Geography ID, което е от тип string, не е нужно в момента да променям. Правя също тук. Другата колона, която ще ми се описва, ще бъде